Сега продължаваме с свързване на профили, в смисъл на отделни модули. Ако искаме да направим вратопрозорец или друга структура, която да е с свързане помежду си отделни модули, имаме готова функция в RA Workshop, която се нарича съединение. Прави се с този бутон и сега ще ви покажа как. Да приемем, че трябва да направим ето този вратопрозорец, тук да съединим тия две рамки. Операцията е следната. Значи, трябва да посочим кои профили искаме да бъдат свързани един с друг. За целта трябва да посочим само ето този профил. Значи става с двойно почукване върху профила, за да бъде маркиран. И трябва да посочим и другия профил, към който искаме да бъдем свързани. Т.е. ето този. Как обаче да ги маркираме едновременно? Сега задържам бутона Ctrl на клавиатурата, задържам го и по същия начин с двоен клик маркирам необходимите ми профили. Сега натискам бутона Съединение, ето той прилича на вратопрозорец направо. И моите два модула са автоматично свързани. Като казвам, че са свързани, това не означава, че са просто визуално доближени един до друг. Тук програмата изписва и необходимия свързващ профил, който е дефиниран в системата предварително. Ето тук в материали можем да го видим. Ето тая позиция. Съчетаващ профил беше автоматично добавена сега в момента на свързването и е изписал ето 1,5 м от този профил. Така, това е най-често срещаното свързване при вратопрозорците. Има обаче и разбира се всякакви вариации. Ако искам да направя такава витрина, която е с вградена врата и тя се отваря навън, разбира се, ще искам всички стъклодържатели да гледат навътре към помещението и тогава ще трябва да направя отделни рамки, които да бъдат тия фиксове в страни и отгоре. Сега ще направя свързването на тия модули. По подобен начин маркирам с задържане на контрол тези два профила, съединявам ги, маркирам тези два и ги съединявам. Сега, какво да маркирам тук? Много интересно. Ясно е, че това ще бъде единия профил, който ще маркирам. Сега имам избор да маркирам някой от тия три. Разбира се, най-правилно е да маркирам ето този и да направя това съединение. Веднага ще получим каквото искаме. Но мога да направя и така. Да маркирам този профил и да направя съединение към него. Пак получавам съединение, което обаче не ми върши много работа. Дори и да има такава комбинация, дори да има такъв случай, мога да коригирам ето този параметър тук. Това е отстоянието между тази точка и тази точка. Мога да я направя 0, например, и да изместя спрямо първоначалната точка, този отстъп. И така косвено да получа напасването, което ми е необходимо. Тук, между другото, има един друг интересен случай. Да кажем, че имате нещо такова. Искате тая рамка да я разпределите равномерно върху долните модули. Тоест, ето този отстъп от 500 искам да го разпределя равномерно върху рамката. Да кажем, че такъв е случая сега за монтаж. Ето по този начин можем да го направим. И така, по същия начин тук се изписва свързващия профил. Обръщаме внимание обаче, че той не е достатъчен в случая, понеже ние направихме свързване само ето към този профил и в момента само към него има изписващ свързващ профил, което за момента е недостатък. Но също може да бъде решен, ако е необходимо. Така, това е за свързването на профили.